Ето, ето, светна. Отварям! Не е така! Не искам да го играя това, бе. Не искам, бе. Мини го сами сме телепорти, бе. Знаете, че винаги гледам какво искате и точно поради тази причина днес ще играем Doors. Доста от вас ми написаха в коментарите, че има нов апдейт и разбира се, нямаше как да не го пробвам за вас. Така ще се справим и след като последният път успях да мина цялата игра. Надявам се и днес да успея, но предстои да разберете. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Doors. Готов съм да смачкам новият апдейт или по-скоро той да смачка мен. Сега ще разберем. Разбира се, ако искате още епизоди на играта, ако не успеем да минем нивото, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Тъй като всеки ден гледам как вървим с абонатите, в момента ни остават 67 човека до 493 000 и съм почти убеден, че до края на деня ще сме ги минали. Но нека видим. А сега ви пожелавам приятно гледане. И това, хора, е само защото вие искахте. Айде да видим сега какво е новото в Doors. А още повече чакам и версия 2, ако изобщо има такава. Аз си мислех, че си ме викнал за версия 2 и последствено разбрах, че всъщност е апдейт. Аре, аз ще купа няколко шперца. Така, аз ще, ще купя... Ау! То толкова можеш. И само по два можеш, да. Да. О, искам другите искам неща не ни трябват. А не бе, може бе, чакай. Не ми дава да скипна. Може би защото все още не си потвърдил. Да, потвърждавам и няма да купувам аз. Добре, айде! Да видим какво е новото. Лобито е, както преди. Така, взимаме този ключ. Не ми пипай ключето! Отваряме! И... отварям, махай се. Доста голяма врата. Не спирам да цъкам шиф човек и клякам. Картините мисля, че са променени. Добавени са нови. Шкафовете не са, със сигурност заклещих се. Браво, Ариус, тък сте, бро! Отваряме трета. Нищо ново до този момент. Дали ще има нови чудовища? О, съндък! Монстър, открих съндък! Оле, ле! Отварям. Мръдни, мръдни, мръдни! Штрак, так! Оле, ле! Колко злато? 300! Е, значи безполезно. Ами... нещо, защо не? В смисъл купуваш за 50 и получаваш 300. Не, си взел златни килчета тук, що така, че ми се... мизерник. Така. Чуваш ли нещо от тази врата? Чувам вода. Да, дъжте това, как, монстъре. И някакъв как... Попрето. Я? Тихо. Той пикае. Пъгъл. Монстъре, ти си шизофреник. Няма нищо, брат. Как го е? Е, дъжте! Е, това е напикаеш човек ли? Казах, че ще пикае въгъла, просто не е бил човек. А, моля, не правиш разликата? А, намерих си запалка. Пич, в игра сме, откъде да разбера каква е разликата? Те да не са излезли отвънка да записват как вали. Еми, това се отвори само. Чакай за тъмните стаи, искам да си увелича звука на играта. Пъче го увеличаваш и намаляваш. Ами, за да чувам по-добре, иначе не се чува псъткането. Тук има най-вероятно още един съндък. Да. Нека го отворя. А, за тоа не трябва такова. А, чакай, дай да го отворя аз тогава да видя какво. Е, аз вече го отворих, пари. Само пари има сигурно. Най-вероятно по-напред е и хилове. Може да има и някакви други хубави жещинки. Хубав щинки искам да кажа, няма значение. Какво е това? А, пусих ми за злато. Продължаваме смело напред. Този ще умре на 10-та. Гърлото нещо се ебава преди, ще го ебавам него. Мерси. Чакай, че то гардероб ми изкара къва, брат. Нарусна ли са златото, между другото? Килчетата искам да кажа. Ми може, не знам. Тъмна преди стая! Даваха 50, сега дават... Кво бе? А, онова пищящото. Чакай. Давай напред, давай да минаваме нататък, че нищо не виждам. Чакай, изпускаш. Съндък. Пак. Обикновен. Той изпускам, ама... На къде е вратата, бе, брат ми? Може да има някоя запалка и тука. Абе, суфле мръсно, отивай към вратата насаме. Готово, готово. То запалката почти ми свърши, човек. Това беше доста дълго. Тук няма нищо много. Да. Към 13-та. Бе, бе, ще ме се добавя някакви е така повечко стаечки, дето да не са с номера, е така да мога да си влезеш. Мигасто, идва чудовището, да знаеш. Да, знам. Не съм забрал, спокойно.
Лъпа! Ами ниве! Малко е бавничък. Това го бях забравил. А! Вече ти прави стаята тъмна. Преди я правеше. Преди също чупеше осветлението, ама не ставаше тъмна. Да, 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 не ставаше толкова тъмна. Не мисля, че има значение, де, защото то е кратко. А, бима! Тя стаи са кратки бе, да се, в които идва това. Така че никакво значение няма. Никога не знаеш. Ай, аз да ги отворя шкафчета! Имаш пари, бе! Не, не, не ги споделяме, нали знаеш? А, спалня! Охо! И аз се нацелих там, където няма нищо. Е, няма лошо. Запалчица! Ключ намерих обаче, порема ключ. Добре, вземи моята запалка. Тази е била употребявана и преди това моята, която взех. Супер, вече втора употреба запалки дават. И двамата имаме втора употреба запалки. Мизерници. Вземи си своята, Натя. А, не, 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 благодаря. А, псътка някъде! Пич, свето е. Е, все пак. В следващите стаи ще ни пъска. Така, отворих той. Избата, избата, избата. Айде, пяница, излизай, отворих. Чакай, бе, влез. Василе, влез. Къде да вляза, защо? Влез, слез в избата веднага. Фу, откри. В капан съм. Да, бе, да. Актьорска игра нулева. Потрес, пълен потрес. Мисля си, че ще има нещо интересно, като влязах в шахтата. А то по-безинтересно не можа да бъде. Мале, чу ми се чудовището, човек! Дай парите! Давай, давай напред. Остави парите. Аз си взимам парите. Чакай малко, взимай да... си. Мига, мига, мига. Бързо. Този беше... Е, задавай се. Пак ще е чер. Премина. Виждам го. А, добре. Тука от прозорците има светлина. Е, запалка, ако се запали... Да, и то ти излезе. Не гледай! Къде е? Пред... зад мене! А? Обърнах се към тебе, като ми каза не гледай, то беше зад мен. Колко хелт си? Запалка! 80... не, 95. Запалка, запалка! Вземи си. Запълних я. Моята трябва ми една лека бандажка. Еми, сега ще намерим. 25-та! А, това е някакъв нов коридор. Който няма нищо интересно. Загуба на време. Чакай, спри, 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 спри. О боже, някакъв шитър ми е писан. Айде, и в тази стая няма нищо. О, виж тук. Тая картина ще я взема, а не мога да я взема. Добре. О, да, тия картини тук не се взема. Виж какво това бе, брат. Това е изкуство, не знаеш. Тъмна стая. Давай да я минаваме по-бързо. Шедьовър чист. Защо минаваш по-бързо, ела да разгледаме нещата. Е, изпусна парички. Да, и ни трябва ключ между другото. Добавили са часовник. Не, какво който е, тик-така. Не знам, ама намерих толкова много златни ключчета. Не съм играл Stranger Things, така че... Това е филм, така да е... сериал. А, ти за... А, чакай, аз въобще не схванах за какво говориш. Да, знам, че гледал съм. Няма значение. Бавно развиващ монстър. Ема, часовника е същия. Проблем? Не намерих. Защо е толкова тъмно? Няма ли ми стане по-светло? Върши ми гъста. А, намерих ключа. Ма нямам гъст за запалката. Отваряй, отваряй. Нищо не вижда, бе! Ми да, това е малко щупено. Ето, ето, светло. Тебе ли те хапна? Ми не, обаче докато се завъртя към теб и не го очаквам просто. А, виждам го кресе зад гърда, а не чакай, вот. Брат, добре, това ме стъписа наистина. Не го очаквам. Майната те фанаме и мене ще те убия! Свали ли ти хелт? Не, успя да го видя на време, ама да се спеща в ушите. Трябва го намаля, то просто ми се изкрещя. Шкаф, шкаф. Ма не идва бе, това беше гърмотевица. Идва, идва, майната му! Не идва ли? Гледам го в очите, викам грамотевица, поглеждам назад, гледам го в очите, как се разлетичал към мене. Мизерник. А! Добре, Васи, аз като не мога да оцеля до нас тази, какво игра с тебе въобще? Ще оцелеш, бе? Да, бе, ще оцелея. И двамата знаем, че... И двамата трябва да сме там, такава е тактиката. Ти ще си в гардероба, аз ще въвеждам кода.
Добре. Кефиме, как ми я затвори вратата след като ти отвори? В смисъл, ти си мина и мен ми затвори вратата и трябваше да се оправя сам вътре. Аз вече бях отишъл пред вратата и той беше пред нея също. Два съм дъкъл, брак. Колко пари имаш? 340. Да, тук да има нещо, да проверим. Бая са разширили обаче. Повлезнах под леглото. Парите като че ли се събират по-бързо? Да, не, ти трябваш перц. Ключ трябва да намерим. Къде е ключа, брат? What? Какво? Моля. Не си го... Боже, вършти се в стаята. Аз го отворих с шперц, аре, давай. Еба, ти шитъра. И сега за лейтгема, ако ти трябва повече шперца, какво прави? Живи и здрави! Отколкото за да си спестиш малко време от това да се върне някой. Го и тоя мизерник. А, нищо не, абсолютно моя, нищо. Моя! Как бе, брат, видях го? Излезе в тъмната стая тогава. Излязох. Погледни какво хубаво, че. Какво ме гледаш, ей? Какво ме гледаш? Какво гледаш? Ще изгоря, бе. Опа, джад нам спя. Опа. Майната. Давай напред. Иде шефа. Събери, да имаме хинти. Може да умрем, но поне да умрем богати. Много очи. Абе, запалко. Ха! Тоя път го видях. Его шефа, да бегаме от него. Айде! Чай да лутна първо преди да ни подгони. Колкото мога повече. Нали? А, откъдна ти парите. Аре, его, показваш. Я да го видим. Мале, излиза по друг начин! Ой, се да... И тича като Наруто. Така, давай. Променени са малко нещата. Дай му да ти кажа, че по принцип... Напред! Да, знам, я. Така. Пак напред. Може да се го направи по-труден, не знам. Все още сме напред. Доколкото знам, тичаме по-бавно отпреди. Пази се от ръцете и от огъня. Това би пишки в газа. И изи. На колко далеч от мен си? По-близо е. По принцип. Да, аз ти казах. По-трудно е направено. Е лесно, така че нищо не е направено. Еми реално имаш шанс, не трябва да бъркаш никъде май. Не е трябвало никъде да бъркаш. Айде, взех ключето. Може да сбъркаш два пъти преспокойно, няма да те фане. Опаля, Не гледай това синьото. Земята. Добре, минахме го. Еми 50-та стая. Моля? Здравей! Викаш, че е сляпо и че трябва да клеча. И то пак ме виждам, въпреки че е сляпо. Не ми кажа, че ще тича така. Не знам какво ще правя, ама... Май са му добавили просто ефекти по ръцете, за да тича по-хубо. Да е като Наруто, нали? Книга номер 1, книга номер 2. Кръгчето си е кръг. Така, книга номер 3. Има ли още тук? Монстър, ще намерим ли книга днес? Няма никъде. Добре. Не, няма никъде. Тихо! Къде? Към мене. Чакай! Мизерни такъв. Брат, не мога да намеря книга. Там около тебе трябва да има. Трябва, ма няма. Стой. Добре. Задръж го. Идвам насам. Чух книга. Ти си тук. Книга. Идва. Не бе, тапунгер. Монстър е, какви ги вършиш? Без да искам влязах в шкафа. Еми трябва да се качим горе. Горе са май другите книги. Аз не знам. Ти на кой рад ги намираш тия книги, че? О, направили се още един път май. Монстър, аз ще се кача нагоре. Искам да му отвличаш вниманието. Не ме бива в това.
Да взема ли телефона да снимам... ...елешката? Аз трябва да я снимам. А, добре. Чакай. Дай, ти ще я снимаш. Идва. Той не идва никога на първия ред, така че стой тука. Добре, аз съм горе. Абе, с бележката дали го бейтвам. Тихо, защото аз идва към мен. Отворих бележката да видя дали ме вижда. Кажи ми като се разкара. Ми, следи при тебе, сега ще слезе по стълбите. Тук агресивно има доста слиза. Слиза. Чакай. Добре, излизам. Тихо! Май тръгна към тебе. Да. Качва се. Още една книга има. Трябва да я взема. Не мога да вляза! Не мога да вляза в гардероба. Мисля, че може да поставя капани. Монстър е взех последната книга. Трябва да ми кажеш кода сега. Лук. Лук, че е до мен! Така. Нямам си представа. Едно, две, така. Стой, какво е това са? Две? Чакай, че изглежда ужасно. Значи... А, стой малко! Че трябва да се боря за живота си. Стоъгълника е 3, нали не искаш да ти... Могли бе! А, добре. Оцелях! От подред ли ги казвай! Квадрата е едно. Чакай бе, подред... че бележката е разбита бе. Подред ми ги казвай. Да, не, едно квадратче. Така, квадрата е първото. 9, добре, а, след първото. Това Хикс, 2, стой, идва при мен, стой. 3, 6, ъгълник. Добре, и после? 3, ъгълник, 4. Чакай, пак трябва да се боря. Кво стара бе, маняк? Не знам, той идва при мене, засилва се към мене и изведнъж се отказва. Добре, как да сме на едно място? Като отваряш това. Ох, така! Ще слугал ли ти каза? Не, да. Какво беше след това? Три ъгълника е на 4. И след това? Петоъгълник. Какво? С петте ъгли бе, петоъгълник! Добре, мене чух просто, готов съм! Нали, искаш, кажи ми като слезе! Ами опитай се да дойдеш сам. 9-3-1-6-0. Идвай насам! Чакай! 9... Не, тръгна натам на пътя ми. Бук-бук. 3... 1... 6... 0... Готов съм! Той идвам. Той е до мене! Да го активирам ли? Брат, ще умра! Идвам! Давай! Отварям! Не е така! Монстър! Така е! Какво не е така? Какво си объркал бе? Ти си объркал бе! Ма брат, не искам. Не искам да го играя това, бе. Не искам, бе. Ми ние го сами сме телепорти, бе. Ма не искам, бе. Ще взимам бележката, хич не ми е. Аз ще взема бележката този път. Не, няма да я вземеш. Не мога да разчитам на теб. Ей, ти си я вземи. Тука няма нито една книга. Е, при мене няма нито една. Що така, бе? Аре, пич, разкарай се. Не са книгите? Тука са. Ми не са. Намерил си една. Кой ти каза? Виждам колко си намерил. Не виждаш нищо. Ох, тук долу наистина много малко книги имаше. Останали са горе. Минах всичко. Няма так, повече книги. Той е на бюрото. Да, знам, трябва да се качим горе. Качи се горе, отивам за бележката. Много е рано, май. Не е рано. Той не ме вижда, ти казах. А, чакай, мога да я видя от ръцете ти! Добре, стой! Ела. Стой да си я снимам! Стой! Хикса ти е първи, нали? Хикса е едно. Добре. Той не идва на първите редове, ако не ме е видял. Значи, триъгълник... Чакай малко, аз имам половината код. 5, да, 2... Трябва ти... Просто търси, аз ще ти кажа, ако ги намериш. Чакай. Миналия път беше заключил гардероба, не знам как.
Ако двамата се качим и е заключен гардероба, някой е... пътник. Ти стой, е, тука човек в дясно, тук е най-добре, защото може да се въртиш около кръг. Има барикадиран път. Това е най-доброто място, според мен. Не, тук има и шкаф при мен, така че тук е най-добре. Идва към теб. Брат, тука ври и кипи от книги. Идва ли? Ми, не, още не. Още не, от другата страна ще мина, ако не е запушен ли този път. Добре. Гледай колко книги взех. Идва! Да бе, видях. Влязох. Ми май събрахме кола, чакай малко. Хикса... Да, ще ти кажа. Е 5. Така... Триъгълник имаме. Имаме кода, да. Чакай, 5. Не, чакай, липсва. 5. 9. 5, 2, 9, нали? Чакай, че е при мен, не мога да вада бележката. 5, 2, 9, да. И накрая последното не сме го открили. Открил, това е. 9. Чакай, тихо. През това време можеш да дойдеш в горния шкаф. Гардероба пред него. Пуснаме. Последното е 9, нали? Почваме и мене. Сега ще го направим. Добре, напри го излизаме, като слезе надолу. Чакаме да слезе. Махай себе, шитър. А така натам. Тихо, чакай, не бързай. Идва на... надолу е. Давай, газ. Давай. 5, 2. Айде бе! Вънка! Излязах и аз! За първи път, нали? Да. Взех ачивмент даже. Браво! Айде ще е. Горде... Тотка! Холя, амигос! Ти ме гефиш, брате. Бо продаваш. Магазин? Може да си купим! Има кръст! За кво? Май го гоним като в... чакай радио. Ама тоя кръст май ще ни трябва! Я чакай стои за това, какво и попредлагаш. Ама аз нямам пари за това! Аз имам за кръста, ама трябва ми и хелт. За какво не е кръста? Ще намерим. Компизирам кръста. Чай, ще платих му за типс. Thank you, come again, purchase an item from Jeff. Ау, ама те, това е бакшиши, а не като типсове. Ама чакай сега този кръст поправи. Не знам. Нямам пари за това. Имам 40 пари, не трябваше да имам едни 10 тип. Що не мога спа радиото? Кажи един тип да си те. Ще без това нямам. Ами айде напред. А кръста между другото ще ни трябва. Обаче не как знам да го защо. Да, чакай! Го теб. Коя стая сме? Стой да се върна. Ау, изтрити са. Леле, докъде бяхме стигнали? Това е 50-та у нас, нали? 51, 52, 53, 54 трябва да отворим. Това е 55-та. 50... Там има чудовище. Не отивай. Трябва да разберем кое. Ако я държа кръста, няма ето, да... Ето! Давай напред. Чакай, насам. По-бързо, че... Ми бандажи да намирам, между другото. Да знаеш. Еми трябва тема на светлите стаи, не тук. Но то в светлите може би нарочно няма да има. Я стой малко, стой да проверя как да използваме това. Кръста. С кръста имаме ачивмент, ако онова черното чудовище или зеленото ни гони и ако го държиш в ръката, го хващаш и го унищожаваш. О, добре. Айде, давай напред. Ще го държа в ръката, просто... Ама тая ли да съм пред него или какво? Ама държиш и да речеме с ляв бутон ли, не знам аз как точно. Давай. За сега не мога да тестим, ще наспомна всички бутони да видим дали ще стане нещо. Напича в клипа му се вдигаше нагоре кръста, смисъл... Може цен... автоматично се вдига. Добре, значи така става. Тук има шахта. Ти си бил тук вече. Не съм бил, сега дойдох. Е дръпна ли ръчката? Тя е вътре. Ох. В шахтата, еми... Единият път е в шахтата и да не отида. Така, дръпнах. Ключа с...
черепа не знам за какво е. Да отключи сигурно някоя по-важна стая. Ай, давай насам. А, топ. Ай, че искам да ги убивам. Ей, чакай да е, по-скоро за зеления го пази. Не го изразходва и за черния, защото зеления е по-труден. Ма той няма да се появи зеления. Е, той и черния може да не се появи. Ама само за тия ли, или може и друго човек да го убия с него? Нямам идея. Тъмно е. Да, виждам. Очите, дали мога да ги убия? Едва ли. О-оу. Запалката ми изгасна. Брат, ръчка ли трябва да търсим? Какво търсим? Да, трябва да търсим ръчка в една от двете изби. Отивам в другата. Оглеждай се за малкият талибанин. Леле, колко е грамадната! Чакай! Аз я открих! А не! А то може би две шини трябва. Не, не, не. А, грешка, това беше друго. What? Какво е това, бе? Брат! А! Ох, босто! А! Минах през удушника и дойдох при твоята стая. Ам, и аз минах през удушник. Чакай, монстра на къде сме? Не знам. Къде? Стълбите. Ето на тука са стълбите. Чакай. Аз оглеждам за точко. Ето ме, насам свети. В твоята е била. Не, това е твоята. Виж, двете свети. What? Нищо се не вижда, е... Как ви не е срам? То тропка мизерника. Намерих я. Дръпах я. Добре, чакай. Нямам идея къде си я намерил. Аз се изгубих тотално. А, монстре... Има някакви корени... Точно като в Stranger Things, човек. Гледай да не те хванат. Айде, идвай. 3 часа по-късно. О, ще дойде. Ще го ползваш? Давай! Да, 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 ще го ползваш. Давай! Хъри го! Хване го! Аз не виждам нищо! Сигурно... И в обигон! Браво! Ти го хвана, но мене ме уби, как? Трябва да си скрит ти, знам само един я мога го убива. Абе, напи... В клипа на пича! И двамата бяха отвън! Не, он си е излязал сигурно след тебе. О, брат! Еми давай, гледаме тебе. Дай да те оправя с шперц. Да, да. Стига си ме боцкал. Свърши ми и запалката, нищо не виждам. Нямам думи, брат. А, отвори си. Еми айде, миналия път, аз минах играта, сега е твой ред. Да бе, все едно ще я мина. Е, ще я минаш? Да бе, да. Така ще я мина. Надолу, да, надолу, да, надолу. Ма можеш да има хилчета. Е, ма няма да се оправите вие, бе. Болница. What? Това е нещо пак много. Пак тази рисунка. Можеш ли да ме съживиш? Вземи дефибрилатор. Да бе, да. Ези, къде ще го намер... Ето, затова е този ключ. Може би си могъл да ме съживиш тука. О, бъдаш. Еми, вас е... Добре, за другия път ще знаем, но... Хубаво е един да събира парите, защото заради това не ни стигнаха. Мисля, че това е точно за да се завиш приятеля си. Така. Хубав полилей. Идва. Чакай, много бързаш! Спокоя, той ще мине 20 пъти. Чакай, бе! Мина, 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 давай! Видях, видях. Аз мисля, че този път ще е зеления, защото синиушкин трябваше да е мъртъв. Ей го корена! Тука стават все повече. Не може да си изляза през тука. Дали чудовището на стотната не е друго? Нещо има огромни дръскотини по стените. Ще е много готино, ако е и ще... Не гледай! Брат, ти май го погледна право. А, монстре, какво правиш? Човек, ти го обърса, ти мина през него буквално. Е, нищо, да, това да не го гледам, чай, тук се отгнуш, има нещо. О, е, няма нищо. Ми добре, така. Виж пак хубава картина. Изла. А, бързо, бързо, че мига. Чакай. Няма нищо. Джордж, идваш ли? Това май са очите. Май те готвят, защото си на 73-та. Нещо лошо стана. Да. Да, очите са. Ааа, виж ги в картината! Има картина на очи.
Да, много картини научи. Чакай, тази тази коя е. А, ай, че си то, аз не ги седях. 74-та! Влезо в 74-та! Как не ги седиш? Въобще не ги седях, аз си хода просто. А очите ли да, очите са, добре. Отваря, отваря, имаш много неща. Ей, трябва да намериш ключ, ключ! Тоше. Абе, ще се занимавам с ключове аз. Крадеца на праскови. Айде, готово. Перцове. Това не е бягането, нали? Тука е, тука е. Втори дубъл. Ето го. Газ! Осо отлепи от земята към. Де е пак напред? Как може да поглеждаш на двете страни толкова бавно? Дясно. От валянка. Аз се опитвам да видя къде е, ама... Е, зад мене? Къде е? Той още не е влязъл в стаята, е сега чак влезе. Защо клякаш, бе? Майко мила! Да не ме удари ръката по главата, то няма. Аз никога не клякам. А, така ли? Може без клякане. Моля! Той нашия клякал. Винаги клякам там, за да не ме удари по главата, защото последния път мисля, че така ме удари. Леле, майко. Аз се чудя как се закъсняваш. Аз не закъснявам, ние влизаме по едно също време. Буквално клякането не те забавя. А, не. Аз влизам преди теб, аз не виждам как излизаш. Това че е незначително. Давай напред. Че е, че има толкова много злато, че... Майко мило. Защо не видя, че има още врати? Защото... Отваряй за хилове, търси за хилове. Ама изпусна цял шкаф и отвори най-малкия. А, тук понеже има нещо. Ей, злато, мерси. А кой ще ме съживи? Никой. Колко хелт си? Ами, 35%. Ау. Не натам! Чакай, бе, търса шкафове. Еми... Давай, давай, ще ти стигне тоя хелт, май. Е, всякото толкова ако, ако, подупа. Ако не, ако не погледнеш... Не! Върни се! Не, ма и крапа, ти едва ти вредни си, бе. А? Това сериозно ли? О! Не са му променили звук. Той вече не пресвят като ампи при него, а се издава този звук. Колко пъти ще мине, бе? Не знам, аз съм мъртъв вече, няма значение. Мина 4 пъти, човек! Да, той 4 пъти мина. Как? Трябва да излизаш по средата, на втория път трябва да излезеш и после да влезеш бързо. Майко мила. Еми сара малеко. Нямах си представя, че ще е това. Фото, че излизам като идва. Ужас. Трябваше да останеш. Ох. Няма да коментирам. Това беше възможно най-тъпият начин да умра. Ама откъде да знам, че това чудовище ще ме убие след като монстра го е хванал? Това пък може да бъде бонус за вас, тъй като ще има втори епизод евентуално. Ако разбира се, счупите лайк бутона преди това. Може да дадете съвети долу в коментарите и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!